Едно предизвикателство към Иван и Андрей. Видяхме ги, че за футбол не стават. За чистотата е тежко. За миенето на улици е още по-тежко. Затова предлагам да се попарзаляме заедно, да видим какво могат. Показвам шайба, с която трябва да играем стик. Те ще бъдат облечени с пълна екипировка. Някакви хокейщите. Айде, здравей. Привет. Привет. А какъв хокей ще играем тук? Но това не е на лед, така ли? Няма лед. Вие имате опит от предния път. Имаме, верно. Имаме опит малко от разби Иван и Андрей, да? Да, и сега трябва да го затвърдите. Но вие трябва да знаете, че ние тогава сме избрали доста път. Ние сме малко по-високо ниво от ваше ниво. Значи ще ни струва скъпо. Тъкмо вие ще ни видите нивото сега и това са нашите проби. Аз ще им играя много твърдо. Бойчек. Трас. Абе, вие с какви глави сте в този... По-малки. Ние не сме много умни, да. в този спорт? Това така дай да ти дръпне другия ръкав, искаме така да ти я върху. Това си ми седи газарски. Защото виж него като изпаднал германец му стои. Аз ще финтирам отляво и ще вкарвам головете надясно. Така го мисля поне. Така си добре. Дуспа! Удари ли се? Не. Пълъци, това беше само за да ви взема страха. Това е добре. Сега вече са респектирани. Сега вече сте респектирани, нали? Да кажем на съдята добър ден, здравейте. Здравейте. Малко е притеснително, че съдята Здравейте. и вие ни заварвате... Айде пак да си кажем. Добър ден. Добър ден. Заедно. И ние да поздравим съдята, нали все пак. Да. Вие се познавате, той излезе от ваше съблекано. Така е, да. Взел пари. И корупция, всичко е корупция. Казвайте сега какво правим, е? Слушаме какво е... Сега ще направим 3 игри. Да. Стрелба от червена линия във вратата. Да. Дуспи всеки срещу всеки от центъра. И след това една игра. 3 минути. Предлагам да е 3 минути за 3 минутна, да. Аз мислих 15-20 минути да поиграем. Чисто време. Чисто време. Да направим 3, после ще прецените. Къде да целим ние сега? Аз ще им Значи вие покажа. ще целите в долните два ъгъла. Значи тука Да. и тука. Те ще стрелят в горните два ъгъла. Ние ще целиме тука и тука. На нас се брои долу въгъла гола, на вас се брои Точно горе така. въгъл. Точно. А в средата там малка дупка? В средата ще я броиме за 3 гола. По колко удара, колега? По 3 на човек? Давам по 3 на По човек. 3 на човек, да. Няма какво ги байме, дай да ги почвам. да- Само да- да остана прав и всичко е наред. Си са. Гледайте сега, глупаци. Ама няма ли се прицелиш? Аз съм се прицелил. Айде, чу сигнал. Чуде, ти ме разсейваш. Айде, Левски! 1-0. Няма гол. Няма гол. Аваре, няма гол. Няма гол. Браво, бе! Гол. Искате ли да направим правилата вече и за вас да важи също, което важи за нас? Еми ние вкарахме без да искаме 2 гола. Няма гол. Добре, Няма имаме гол. шанс. Но според мен, айде, после ще кажа. Добре, аз ще се върна. Не, ще гледаме на повторението, той изстреля преди сигнала за гол. Няма гол. Штанга. Само такова разстройка на игра. Аут! Гол. Според мен няма. Гол. Ама съдията ги подпря. Съдята трябва да признае, Със че сигурност. неговия гол беше без преди да си свирил. Не, твърдо след като свирих. Твърдо след като свири. То беше 5 минути по-рано. Чак па твърдо бил. Бати сега на дуспите ги обръщаме, няма да се плашиш. Бута отпред. Виж къв си глупак, лакум! Би! Играй. За свири да цепа. То ако остане на вратата ти е лесно, но
Браво, бе! Гол! Назад стой, бе, човек. Не може да се върне. Гол! Стой по-близо до вратата, Губчо. Назад, назад. Ще шиба много. Няма гол. Аз как се и движа добре. Да, ти се движиш много добре. Това се вижда. Много стабилно се движи. Нищо. Нищо не е позволено ти на тебе да се върнеш. Дай. Не е срамно, можеш. Давай. Айде. Всичко е наред. Да, това е правилното. Бутия. Няма гол. Това е... Абе, тази зазна отвътре, какво маха? Няма гол. Значи за тях е като оцелът вратата е гол. Ма тая влезе и излезе, просто човека бие с 300 Казахме, че км в час. навсякъде На тях е гол. Това се бори, ние трябва да я вкараме горе. Ох. Много налита. Гол. Виж го. Какво да направим, Виж глупак? как стоиш на глупак. Какво да направим? Нещо махай, нещо прави. Така прави. Разсейде го нещо. Айде да ги почваме вече. Сега в Айде, прекия двобой заставаме в игрова ситуация. До тук беше майтапа. Сега в прекия двобой вече ги почваме и няма да мърдат. Ние нямаме право да ви пипаме. Само с стика имаме право да ви дигаме стика. Добре. И да такова. ние Вие каквото искате, правите. Не можем да ги... Значи, Ако искате, изяжте. да. Добре. Значи за вас същото важи пак. Гол във всяко едно положение. Където и да оцелите вратата. Аре, подайде. То си Опитах се да подам бе, Навсякъде глупако, си бе. играе. Излезе. Аре, Андро! Дай ми я! Обаче съм самоотвержен. Дай ми я! Андро. Добре, айде, по-спокойно. Шах, мат. Какво стана, бе? Аз ще блокирам това. Нямаш право да я местиш вратата. Окей сме. Аре, бе! Що пазиш долу, като те горе игра? Ние играем горе. Това ни тази дупка. Играй го пак. Андро! Да. 30 секунди още. Гол! Имате време да изравните 20 секунди. Да. Да го пуснем по-късно. Добре, нямаме ли време за да обърнем? Значи ако ще играем още едни 3 минути. Не, 30 секунди Не. имат да шутират. Аз мисля, че още ни 3 минути ще чупа нещо. Знаеш какъв въпрос ми е задал Андрей? В Виена веднъж гледаме световна олимпиада по хокей Да. и се разиграва Ма, матча. чакай, мъртво пияни сме. И матч се разиграва вече втора третина. И коментатора много проект. Андрей, какво е? Колко третини има? Колко са петимата от време си? Вкара ли бе? Не. Давай! Да! Не можах да бе. Техна, изляза. Да, ударих пич. Чакай, була пак. Була, чак. Була. Тук няма ли фал, бе? Фал. Убивай! Убивай! Ето я! Андрей, ти! Ето. Ти фащаш едната дупка Да. и сега кажи, Какво хващам? едната дупка заставаш срещу нея с тяло и Така. покриваш, като на амбразурата. Да. А аз? Или да фана другата дупка, да стоим като глупаци, е така двамата и че ми вкарат. Или да хода да я взимам, да ги притеснявам. Аз мога, ако искаш, да ги притеснявам.
Значи, Андро, другата система, бе. Ми не тече времето! Пази се. Край! Това е. Колеги, имате още да работите, но ще станат нещата. Аз съм оптимист. Просто се обаждаш. Едно 35-40 години имаш пред себе си. Професионален хокей. Имам, да. Добре, аз предлагам до година по това време живи и здрави един реванш да направим. Ще ви пробваме пак до година. Потренирайте. Ние можем да приемем предизвикателство да дойдем водещи в едно предаване. Това е много добра идея, според Ще мен. падне рейтинга главоломно. Дай да не рискувам. Абе, защо не виждам нещо? Така аз така не смея по Ами Само да кажем явно за това не си оцелил вратата. Да кажем какъв е финалният резултат. Резултатът е 2 на 1 игрите за зелени. 2 на... А защо е нищо? Пускани човека. Пускания една. То нашата беше половин, че последната свърши 1 на 1, ама... Ако имате спонсори, може да вземете съвсем спокойно премия за победа. Премия за победа. В Равенството е равносилно на победа. Ще кажем на Николай Вареков, ма не вярвам дали не за някой лев за това. Ами на живо ще направим едно предаване тук с него. Може. Еми това е. Мерси. Успех, момчета. Мерси. Чакаме ви пак. Айде първо с съдята. Айде. Верно, аз научих малко реда. Успех, Андрей. Чао, благодаря ви. Работи. Венци. Всичко сме окей. О!